Намираме се в село Попинци, центъра, април 2025 година. Искам да ви направя една малка екскурсия в какви прекрасно състояние са нашите улици в едно от най-големите села в община Панагюрище, която е в 10-те най-добри общини в страната. Ето сега започваме две централни улици, по които хората всеки ден по няколко пъти пътуват. Съжалявам за картинката, обаче ще разберете сами защо така се получава заради прекрасните така наречени пътища. Преди 10 години по тази улица Димитър Благоев е правено подмяна на водопровод, но в последствие всички връзки почти, които са към къщите, се ремонтират заради прекрасно направения ремонт. И вижте какво става след ремонта. Навсякъде, там където трябва да се възстановят пътната настилка, се възстановява по такъв начин. Ето виждате. Продължава по-нататък. Ето също ремонт. Ето ремонт. Вижда се. Ето отляво погледнете как е възстановена настилката. Бюджета на село Попинци 2004 година е 350 000 лева. И това е за първи път 350, преди е било 80, 90. При бюджет на общината около 30-40 милиона годишно. Попинци е около 8% от общото население на общината и получаваме 1% от бюджета при 8% население. Не искам да коментирам повече. Отидете в град Панагюрище и вижте дали има някъде поне една такава улица. Няма. В Попинци е като лунен пейзаж. Ето виждате, личи си къде са сменявани връзките. Пред всяка една къща. Ето. И има следи постоянно от счупени картери, пробити заради хубавите пътища. Това, където хората всеки ден по няколко пъти минават със своите лични автомобили. Много бих искал чиновниците от общината и кмета на Попинци всеки ден преди работа, особено нашия кмет, да минават по тези улици, за да си спомня цял ден, че има нещо за правене тук.
Продължаваме по Димитър Благоев. Ако Георги Бенковски мине по тези улици да види за какво са проливали кръвта си, не знам, ще се обърне в гроба. Това е Александър Стополийски. Продължаваме. Тази улица след ремонт тази година. Там също си оставили ръцете майсторите. Виждате каква прекрасна настилка. Училище Отец Паисий. Улица Георги Димитров. Това е втора централна улица. Виждате какво е състоянието. В 21 век, 25-та година, европейско село. Ето, може да се радвате. След всеки ремонт от водното, така е възстановяван настилката. Също казаха, че ако се сменява настилката, няма нужда от тротуарите, защото са в добро състояние. Виждате какво състояние са бордюрите и тротуарите. Или че няма пари. В проекта е, че ще смениме настилката, пък някога ще правиме бордюри и тротуари. Пак ще разбиваме и пак ще правим. По този начин ефективно използваме малките финанси, нищожни, които се отпускат за село Попинци. Пак повтарям, най-голямото село в общината, над 1500 жители. Ето вижте каква е красота. Свлачище.
Следващия път ще направим една екскурсия по странични улици, да видите какво е тяхното състояние. Ето. Красота. Благодаря ви за вниманието. Ще минем още по една улица. И тя е почти централна. Ето. Това е детската градина. Изоставени къщи. Имаме над 40 къщи изоставени, които никой не търси сметка, че трябва да се прави някакъв ред. Също пратихме на община Панагюрище списъка и снимките на всички изостанали къщи. Скоро ще мине една година. Никакво движение от тяхна страна. Още един път благодаря ви.